имало е главоболие преди бала си. Не е имал температура, не е имал кашлица. Това е един нормален симптом преди да такова важно събитие като бал, нали? И въобще не са предполагали, че може да има такъв проблем. В последствие се появяват вече отпадност на следващия ден в неделя, която той също отдава на това, че е купонясвал цяла нощ все пак. И вече в понеделник всъщност се появява високата температура. И кашлицата, да. Може ли да се счита, че през това време той е заразил всичките си съученици хипотетично? Хипотетично е много възможно. Защото болните с коронавирус са заразни най-вероятно около ден преди да почнат да имат оплаквания въобще. Тъй като клиничната картина се разгъва бавно във времето и така по принцип протичат тези заболявания, затова гледаме който влезе съмнителен в болницата да бъде задължително изследван, защото не знаем на къде ще тръгнат нещата след това. PCR обикновено е позитивен в този етап. Бързият тест е отрицателен. В момента в отделението има 10 болни, като 9 от тях са с доказана коронавирусна инфекция с позитивни PCR тестове. И имаме един пациент за изследване в момента в чистия сектор. По отношение на 18-годишния младеж от град Бяла, който вчера постъпи, той беше предния ден доказан с позитивен PCR и всъщност беше докаран с линейка от град Бяла, директно настанен в нашето отделение. Той е с рано установена при него инфекцията, дойде с температура и все още няма дихателна недостатъчност развита. Започнахме бързо лечение и днес той е много по-добре. Като цяло може се каже, че на четвърти ден сме го хванали от започване на симптомите му. Така че може би при него няма да се развие и дихателна недостатъчност. Иначе до сега са минали 11 позитивни болни, като днес изписваме двама от тях. Преди това сме изписали двама, като единият вчера си отиде. Вече те са с по два отрицателни PCR-а. Но ще си спазва 14 дена карантина в къщи. Иначе имаме чист сектор, където максимума пациенти са 5 души, заради стаите, които трябва да са с санитарен възел отделен. И всеки се настанява поединично, докато не му излезе PCR резултата. Не признаваме позитивен бърз тест. Задължително е PCR тестуване. Ако е подозрителен пациента, го изследваме и с втори PCR след 24 часа. Иначе минават средно между 1 и 5 пациента за изследване на ден в чистия сектор. Болните, които сме изписали до момента, най-дълго лежа 1-28 дена. Всичките са с престой над 20 дена. И като цяло лечението им е доста комплексно, сложно. Всички са с тежки пневмони, с изключение на последния новопостъпилото момче, който не е с тежка пневмония и няма дихателна недостатъчност. Всички от тях или дойдоха с дихателна, или в последствие развиха по време на лечението си. И няма нито един, който да не е минал през кислородо лечение. То е изключително важно. Така че инфекцията си е факт, има си тежки случаи, така че продължайте да спазвате мерките и да се пазите максимално. С какви симптоми постъпи абитуриента при вас? С висока температура. Започваме всичко с главоболие, след което се е появила суха, дразнеща кашлица и температура. Висока температура над 38 градуса, 38-39. И силна отпадност, болки по мускулите. Това са самооплакванията. От събота самооплакванията. Значи, 2 дена. Понеже тревожно в този случай, че са събрали много абитуриенти, известно време са били. Така е. Разказа ли ви да горе-долу като бройка, колко са хората, с които е общувал, контактувал и в Търново и Криса? Значи РЗИ-то отговаря за събиране на контактните като цяло. На вас е разказвало ли тези неща? Не. РЗИ се интересуват от тези неща, но знам, че са много контактните. И във Велико Търново, и в Бяла. Така че... Към вас не са насочвани за проби контактни лица? Не, РЗИ изцяло си изследват контактните на всички случаи.